тук на сцената до мен. Имам едно приятелче, което ето тук. Благодаря ви. Истински бургазлия. Хари, къде е Румяна? Румяна, здравей! Заповядай тук, нещо иска да ти кажа, нямам представа какво. Хари, аз само ще ти държа микрофона. Ами ще умееш ли за мен? Аплодисменти за Хари и за Румяна! Никой не може като те и любовта да преобърне твоя свят. Никой не може като те да ме рани така и да не погледне назад. Ситуациони